е за своя любим. Нали така? Здравей. Вълнуваш ли се? Да, много. Много си красива. Благодаря. Разбрах, че тази премяна е направена специално за теб, специално за днешния ден. Да, да. Тук отдолу има риза, която е 100 годишна. И едно време по такива поводи са я обличали. И за другото, магито, може да ти разкажа повече. Добре, виждам, че доста повече хора ще има, отколкото ти си мечтаеше. Ами да, явно им харесва на хората, им интересно им е. Интересът е много голям, вълнението е голямо, ние се чакаме с нетърпение. След малко ще започне и първият ритуал. Да. Се дърпаш ли много? Или малко ще се пъда. Ама после ще се дадеш. После, да. Ще се дам. Добре. Хайде ли после. Жито! За да бъде берекет, за да бъде здраве, за да бъде... До мен е младоженецът. Виждам, че си много красив, напет, целия в бяло, сложил си китката. Вълнуваш ли се? Да, но нормално. Ние видяхме невестата, която се подготвя и която няма търпение. Да, ясно. Да я откраднеш. Да. Същия вълнение ги изпитвам и аз. Нормално. Ами след 15 години брак, какво е чувството сега, на днешния ден? Чувството е, сега ще ме е за пръв път. Така, ще... трепери ли ти в стомаха? Да, да. Има ли пеперуди? Абсолютно, да. Просто чувствам го, сега ще ме е за пръв път, това е. Ами добре, аз виждам, че ти наистина много се вълнуваш. Желая ти на добър час и щастлив семейен живот. Благодаря. Вижте се ми хубава Ева. Булка, има ли тука? Има ли? Да, да е вида. Ще ще ли? Как? Я да ли? Чакай да видим кой път. Сутринта в деня на сватбата от дома на младоженеца е изпратен заложник. Той носи на Булката цървули. Трябва да ги обуе и тъй като те най-вероятно ще й бъдат широки, той трябва да подпъхне с пари, за да й станат тъмън, да не изтягат. Заложника е специален човек, разбира се, той също е близък. Свекървата го изпраща с кумовия кравай. А също така свекъра му поръчва, освен че ще занесе цървулите на Булката, да открадне от дома на Булката и един петел. С думите, нека да знаят те сватовете, че ние не само Булки можем да крадем. Ето сега се оказва, че цървулите са много големи, което е специален ритуал, за да покаже зете колко е имотен. Цървулите на Булката се пълнят с възможно повече пари. Аз ако съм на мястото на Булката, ще се свивам пръстите, за да може повече пари да поберат. Ето най-после ги закупчаха. Заложника излиза навън и краде петела. Както е заръчил баща му. Ето, че отново с смях, шеги и закачки започва и денят на сватбата. Thank you.
много красива, сплетена. Косите ѝ са като на истинска самодива, преплетена на две плитки с невен и с свежи цветя. Тя е готова да поеме по своя път на невестинство и да се прости с моминството. А множеството, разбира се, се забавлява и се весели. Че и за и да се откара към дома на момъка. Той ще мине по най-дългия път, ще бъде натоварен на каруца и ще мине по най-дългия път, така че да не се върне обратно. Това също е символично. Това са дарове, които се подготвят години наред. Сигурно много от вас знаят, че всяка мома трябва да има чиз, специално подготвен, който да се пренесе в дома на сватбата, в дома на младоженеца. В деня на сватбата, в дома на младоженеца. Чииза включва всичко, което е нужно за домакинството на младото семейство. Като започнем от чершафи, калъвки, възглавници, покривки, какво още, разбира се, месали, и стигнем до губери, китеници, одеяла, завивки, черги. Да не забравим ризи, престилки, дрехи, изобщо всичко нужно за домакинството на младото семейство. Чииза се подготвя години наред и колкото по-богата чииза, толкова по-богата и по-заможна е булката. А колкото по-сръчно е направен, толкова по-сръчна е тя и по-работна. Разбира се, в днешно време трудно можем да си представим, че цяла зима на газениче ще плетем, предем, вежем и шием. Но някога нашите баби не са имали възможност да си купят нещо готово, така че това е било основен поминък на българката. Цяла зима на топло до печката и на газената лампа българската жена е шияла, плетяла, везала, подготвила чииза на женското чедо, ако има такава. Така се показва пред всички имотното положение на семейството. И така, чииза на нашата булка вече е натоварен. На каруцата и с песни, танци и с музика ще бъде закаран до дома на младоженеца. По най-дългия път, за да може цяло село да разгледа колко е чевръста и колко е кадърна нашата булка. Нека повече хора да видят какви красоти тя е сътворила, какви красоти е измайсторила. Като пристигне чииза в дома на младоженеца, преди да разтоварят, момите се пазарят с свекървата. Тя трябва да го откупи, но пък от същото време, след като го разтоварят, те го подреждат, за да може всички да разгледат какви интересни, какви ценни неща е направила нашата невяста. Чииза е продаден и вече е част от новия дом на младото семейство. Подреждат се в една от техните стаи и така, че да може всички да го разгледат. След малко цялото множество ще тръгне за кръстника, но преди това
живота не е толкова лесен. Има много трудности в живота и той трябва да умее като мъж да се справя. Трябва да решава всякакви въпроси, всякакви трудности и да умее да отговаря, да носи отговорност за своето семейство. За да разберете, че живота никога е толкова лесен. Младоженеца, силен млад мъж, който решава всякакви проблеми. Щом развърза всички възли на турбата. А сега е момента да се тропне едно хоро, музиката да засвири и така да отидем за кръстник. Качен на каруцата, пристигат в дома на кумовете. Трябва да калесат кръстника, те всъщност са го калесали, но трябва да го вземат, за да могат заедно да отидат за булката. Кръстника и кръстниците ги посрещат и ги закичват с кърпички, всички сватбари. Кръстницата ги гощава, взима букета и булото за булката и повежда хоро. Ето го нашия младоженец на 5, красив. Хайде, добре сте го дошли! Гадайте! След като се даряват с подготвените предварително дарове, кръстницата черпи гостите и след това всички заедно тръгват за булката. Не е лесно да си кръстник. Някога в древни времена кръстника е бил човек, който е носил отговорност за младото семейство, тъй като, както ви споменах по-рано, младите са се женили наистина прекалено млади, даже бих казала малки. На тази възраст, отделяйки се от бащиното огнище, те са имали нужда от доверен човек, от човек, който да ги съветва. Затова кръстника е бил на почет. Кръстника е бил не просто кръстник, не просто пръв приятел на семейството, пръв съветник, но и другар, верен, който винаги ще помогне и ще даде ценен съвет. Днешно време може би се е изгубил малко смисъла на кръстника. По-скоро хората канят свидетели на своята сватба. Но кръстника, казвам, в древни времена е един от най-ценните приятели на младото семейство. Сватбарите от дома на кръстника отиват вече към дома на булката. Това е и последния момент от всички ритуали. Следва след това да бъдат венчани младите. Наближават, разбира се, с музика. Цялата сватба, всички сватбари наближават дома на булката. Най-отпред са кумовете. И разбира се, се танцуват танци пред дома на булката. Няма нужда да казвам, че това е задължително. Всичко е свързано с музика и с танци. Това е много щастлив ден за всички. Повод за веселба. Портата се оказва заключена и може да се отключи само когато кръстника откупи биалата или кумовото дърво. Както ви обясних, кумовото дърво е много специален аксесуар, който кръстника трябва да откупи и след това да води с него хорото. Ето, от едната страна кръстниците и младоженеца играят, от другата страна приятелките, близките, роднините на булката. Ето така, с
мозъка, хората много по-лесно. И знамето се вее гордо. Знамето символ на това, че има сватба в това село. Само тя! Айде, комице! И най-после кръсницата влиза при булката, защото трябва да я забули. Трудно се купува нещо, дете не сме видели. Погледни, погледни колко е красива. Цяла нощ съм делала. Откупувайки елата или кумовото дръвце, това е знак, че булката също ще бъде откупена, с две думи. Ето кръстника дава пари, откупува кумовото дръвце и така сватбарите ще бъдат допуснати в дома на булката. Хайде кръстник, да си жив и здрав, до тази година булка, до година люлка. Това е обикновено пожеланието, което може да чуем по време на сватба. Тази година венчавка, до година кръщавка. Тоест, сега правим сватба, до година да правим кръщене. Комата вече е при булката, за да я забули. Разбира се, символично булката връща булото до два пъти, защото такъв е реда. Тя все още не се е настроила на новия живот. Тя не иска да се прощава с моминството. Но на третия път тя приема булото, комата я забулва и това вече е символ на началото на новия живот за девойката. Тя вече няма да бъде мома. Тя вече няма да бъде толкова свободна да се събира с приятелки. Тя няма да ходи спокойно с разпиляни коси. Тя ще трябва да стои до мъжа си. Ще трябва да сплита коси, да навежда очи, да слуша свекър свекърва, да се грижи за семейното огнище и да ражда деца. Това е била ролята на българката. Да създава топлина в семейното огнище и да възпитава, да ражда и да възпитава децата. Ето, булката, нашата булка вече е забулена. Булото е било червено някога, всички може би знаете, бялото було се появява доста по-късно в българските традиции. Вижда вече своята невяста официално. Булката преръсва всички сватбари с китка, в която са вплетени свежи цветя, невен, здравец. Преръсва ги с чиста вода, за да са здрави и да са чисти. Сега пръска дребни бомбони, пуканки и жито, за да бъде берекет, за да бъде здраве, за да бъде късмет. Сега трябва да ритне и менчето. Това, разбира се, всички сте виждали. В съвременните традиции също го има. Това е знак, че младоженеца вече може да си я вземе. Но все пак тя все още не се е дала до последно. Трябва да бъде откупена. Нейните приятелки, нейните дружки искат откуп от младоженеца, от заложника, от кръстника. Всички бъркат в кесиите, за да платят за тази красива невеста. Чувате и музиката, която свири, ела се вие превива. Една песен, която е символ на прощаването на момата с нейните роднини, с нейните родители.
спасението на момата с момбинството. Ела се вие, превива мома с рода прощава. Песен, която и до ден днешен може да чуете в съвременните български обряди, които се изпълняват по време на сватба. Тази песен, разбира се, води началото си дълбоко назад. Българския фолклор, всичко е символично. Песните, хората, обрядите. Ето заложника дарява дружките на булката. Мисля, че им взеха доста пари за откуп. Най-после влизат при нея. И сега той ще я изведе вече навън, за да я предаде на нейния избранник. Това е последния път, когато тя може спокойно сама да дойде в дома на своите родители, да бъде насаме с тях. От тук нататък тя може да дойде само с своето ново семейство. Баща и майка я отпиват от нейните ръце. За последно тя им целува ръка, сбогува се с тях. Че прага на бащината къща, навън, връщане назад няма. Води булката с бял месал и я предава на младоженеца. Майката на булката ще им полее вода от менчето, за да им върви по вода. Булката също е закичена с сватбарска китка. Това е кърпичка, специално избродирана с клонче босилек. Ето, че майката на булката поля вода с менчето, да им върви по вода, да бъдат здрави, да им е гладък живота, да нямат трудности. И така, с хора, песни, с музика, цялото множество, всички сватбари се отправят към мястото, където ще бъде извършен и сватбения ритуал. Таинството, което ще ги направи едно цяло. Таинството, което ще ги събере от булка и младоженец в едно семейство. След нея са булката и младоженеца и кума, разбира се, след това заложника и след това всички останали сватбари. Да са живи, здрави, да е берекет и на добър час на младото семейство. Thank you.
малките моми. Да знаят, да знаят, да си не женят. Женило, женило, черно чернило. Женило, женило, женского клина.